Здравейте, приятели! С тази статия Апдейт, регресии, психично здраве, изплащане на карма, наблюдения от последните 1-2 години. Ако все още не сте слушали гласът зад записите или как стигнах до спиритизма, регресиите и сънищата в моя живот, може да го чуете първо, за да усетите малко повече мен самата и след това да видите тези споделения, които ще направя сега тук. Времената, в които живеем. Отдалечени от елементарен морал и устой в обществото, закономерно ни доведоха много тежки енергии. Изпитания, изкупления, изразяващи се в разнообразни форми на болка и страдание, телесно и душевно. Психиката на човечеството като цяло се срива и знаците за това все по-често алармират като червени лампички пред очите ни. Като човек, докосващ се до съдбите и личния път на много хора, от 2010 година насам, посредством работата с регресия в минали животи, няма как да не забележа промените и процента на случаи на проявление на духовен дисбаланс, до степен на обсесии и дори влошаване на телесното здраве в резултат на същото това нещо. Затова реших да споделя на събрани в мен неща, защото макар да ги споделям на повечето клиенти, чийто случай е релевантен, усещам тази вълна и това огромно неразбиране сред хората по отношение какво си причиняват сами и какви прости стъпки биха облекчили поне до известна степен духовните атаки и негативните вълни енергия. За съжаление, макар и да сме в ерата на интернета и да съществува достъп до ценна информация, мнозинството от хората не се възползват от факта, за да се учат и да разбират нещата в дълбочина, поне за състоянията, които ги касаят. Време за разплата и време разделно. Това е краткото описание, но не само на настоящия период, а на последните няколко години. Интензивно обаче се усеща тази 2023 година. Натиска, който всички чувстват под една или друга форма върху себе си, било то здраве, психика, събития с близки хора и така нататък, има своя корен в самата психосфера около планетата Земя. Вихъра на енергиите над нас и около нас е с такава сила в момента, че може да засмуче и изтегли всичко, което е на пътя му и е в дисбаланса, в дисхармонията с божествените закони. Сега всички сме много уязвими и затова е нужно пълно внимание, съзнанието да е на штрек и да е с фокус в Бога, в духовния ни помощници и в милосърдието, за да останем непоклатими и да не се връзваме на преминаващите тъмни вълни. Миналото обаче има голямо значение, както и все още съществуващите тъмнинки, мрака вътре в нас, от който все още отлагаме да се освободим поради морален мързел. Отварям скоба за едно пояснение. Всичко, което описвам сега, засяга и се проявява и през мен. Видимо е и в сънищата ми, но и в дневните преживявания. Статията не я пиша от позицията на някой, дето се мисли за много съвършен и видиш ли назидава хората в низините, а стои сам така нагоре на един пиедестал. Напротив, за мен е също лечебен процес да напиша какво усещам, за да се изясни и пред мен самата изхода и нужната взаимопомощ в този период. Обръщам се към всички вас, към всички нас. Сега е време да обърнем внимание, да прочетем и да се запознаем с определени неща. Ако искаме да си дадем един добър шанс за по-добра реакция на процесите, които и с нас, и без нас, те си се случват и чиято кулминация вече стартира. Екзистенциалните петна по периспирита – това е духовната обвивка, която е свързващо звено между физическо тяло и дух – сега се проявяват на телесно ниво все по-интензивно, чрез болести, тумори, образования от всякакъв характер и големи или по-малки разстройства в здравето. Това са марките, отпечатани в нашето духовно тяло, от делата ни в минали животи и от постъпките ни в настоящия живот, които са навредили на връзката ни с божествените закони, които са били в дисхармония с закона на любовта, справедливостта и милосърдието. Разбира се, не си спомняме своите минали животи, освен частично, чрез сънища, интуиция или някоя регресия, за малък процент от хората, които въобще са си правили. Тогава какво можем да сторим? Много е важно какви мисли и чувства оживяват сърцето ни сега. Много е важно в какви дела инвестираме себе си. Това може да повлияе повратно
на начина по който ще преминем сложните и тежки енергийни процеси на планетата сега. Преди сме си позволявали острота на езика, позволявали сме си да сме сурови, немилосърдни, осъдителни към близките си, правили сме интриги, амбицията ни е заслепявала и сме мачкали колеги и подчинени само и само да нахраним егото си и да изпъкнем нагоре, прикривайки така сериозните си комплекси за малоценност. Каквото и да е поведението, което правим или сме правили, сега е времето да изоставим всичко това, ако не желаем тежките енергии, тежките ниши духове да ни завлекат надолу във вибрационната скала заедно с тях. А едно е съвсем ясно – ние сме магнит за такива ниши, наши, дезинкарнирани събратя, до тогава, докато питаем лоши чувства, докато се интересуваме от материализма и сме егоисти в степен да нарушаваме божествените закони и да вредим на околните. Много хора си мислят, че на тях това не може да им се случи, че те няма как да си привлекат ниши енергии, духове, но тази самонадеяност често е празна и се дължи на невежество по отношение на механизмите на провидението и божествените закони. Много често, изключително често вече срещам клиенти с прикрепени ниши енергии около тях, спътници от по-нише духовно ниво, които не само влияят, усилвайки депресивни мисли, усилвайки усещане за безсмислие в живота, но източвайки редовно енергията им, оставяйки ги уморени почти постоянно, недоволни и без идея защо се чувстват така нещастни. Много лесно се пада в капана на духовните влияния, особено сега, когато хората масово не са бдителни какво говорят, какво вършат. Винаги са съществували тези процеси. Винаги и всички сме си имали врагове, отминали животи, например, но достъпа на духовете от ниските духовни зони до нас сега е много по-голям. Защо е това? За да се провери дали злите са все още в злото и дали добрите, които се обявяват и имат претенция за такива, дали все още спазват доброто. Това е селекцията на духовете, отсяването на хубавото жито от плявата, на овцете от козете, както казва Исус за тези последни времена. Но разбира се, че не само инкарнираното човечество получава този шанс. Всички наши дезинкарнирани роднини също го получават. Всички души някога живели, ако не са в тяло сега, също получават този финален тест и проверка. Затова казваме, че множество души сега са пуснати и от най-нишите зони, за да участват в тези последни времена на селекция и преценка. Част от тези духове, от нишите духовни зони, са инкарнирани между нас в тела и по делата им си личи какви са и откъде са дошли. Липсата на морал, нарцисизма, безогледното навреждане на ближния – това са белезите на нашите по-несъвършени братя, които също са получили шанс за тази селекция на духовете. Затова на онези от вас, които се обесърчават, които униват, виждайки покварата и пошлото навсякъде около себе си, в професионалното поприще, в училищата, в общности от всякакъв характер, в власт имащи, шефове, началници и колеги, дори в приятелския си кръг, свиващ се безкрайно много поради тези причини. Не се отчавяйте. Бог си знае работата. Божественият замисъл е далеч от онова, което нашето бедно въображение би могло да обхване, особено с малкия процент от мозъка на нашето тяло, което използваме. Всичко е само временно, преходен етап, но важен и необходим. Сега да се върна на темата за регресиите. Две големи групи клиенти срещам. Едната група са хора с потенциал да бъдат помощници на духовните водачи, а посредством тях и на много други страдащи хора и души. Другата група хора е с потенциал да си помогнат поне на себе си, ако егото и гордостта им, разбира се, позволи да се вслушат в дадените насоки. Отварям скоба, често пъти пренебрегвани, защото за тях не е платено с хиляди левове, което пак е тест и капан, в който се пада от суета и фалшива гордост. Иска ми се първо да разкажа за втората група. Това са всички хора, които страдат от нещо в момента, търсят помощ в различни средства и методи, но някак се опитват да се държат здраво все още за старите си идеи и желания, за старото материалистично гледане на света, със съответните опасни амбиции, невнимателност и излагане на опасни рискове, които, разбира се, довеждат до обсебвания и негативни духовни влияния. Похвално е, когато човек търси помощ,
когато е откровен и разкаже нещата доколкото успее, но е жалко, когато накрая получи насоките, когато му се отвори една нова врата на познание и сфера, даваща яснота и просветление върху настоящите проблеми и духовни процеси, то човека да реши, че си желая старата амбиция, старите преследвания, които на първо място са го довели до кошетката на специалиста, когато търси за помощ. Точно тази група клиенти стават жертва на самите себе си, на своите пороци, на своя собствен мрак в мислите, които са причините за отварянето на енергията, на аурата към всякакви набези и духовни атаки, които често завършват със сериозно обсебване, влияещо на здравето им, причинено от някогашен враг, от минал живот, който ги е намерил, който ги е забелязал по повърхността на земята, само и единствено защото инкарнирания човек безогледно се е отдал на старите низши проявления и постъпките в злото и в липсата на милосърдие. Както казва старата българска поговорка, да би мирно седяло, не би чудо видяло. За тях е важно четенето и разбирането с оглед самоопазване и грижа за себе си, на всички материали на спиритизма, които превеждам и предоставям в сайта «Наш дом всичко за спиритизма», в YouTube канала ми и в двете Facebook странички. Едната, знаете, хипнотична регресия, минали животи и живот между преражданията, и втората от тази година – механизми на медиумизма през погледа на спиритизма, плюс Facebook група Спиритизъм. Превенцията е най-доброто лечение за нашето психично здраве. Защо говоря за психично здраве? Защото дисбалансите, за които говоря, има опасност с времето да преминат в психотични заболявания и в по-сериозни разстройства, възпрепятствайки човека да продължи да живее нормален живот, възпрепятствайки нормалното му функциониране и ходене на работа. И сега за втората група клиенти, които срещам, и за които спиритизма и знанието, което дава, има огромно значение. Това са тези, които наричам потенциални помощници на духовните водачи. Това са хора с развито сърце, с емпатичност и една добра морална база, едно желание да правят добро. Много от тях вече усещат сензитивността си по-развита, усещат негативните енергии, улавят истината и лъжата без думи. Някои сънуват интензивно, други имат видения, прозрения и всякакви прояви на връзка с духовното. Това можем да наречем начална фаза на медиумна тенденция, на природен медиумизъм. Това обаче ще си остане безплоден дар, ако човека не пожелае да прочете и да се запознае с наличната вече информация за процесите между двата свята, физически и невидим, за утехата, която може да протича към нуждаещите се духове и хора, благодарение на такава една даденост в медиумизма, и по какъв начин ние бихме могли, дори имайки нашите обикновени животи в света, бидейки домакини, продавачи на продукти, офис асистенти, адвокати, лекари, учители, шофьори и така нататък, по какъв начин ние бихме могли да сътрудничим на развитите духове, на духовните водачи, на емисарите на доброто, които неуморно се грижат за нашата планета и за нашите близки след смъртта. Сещам се за земетресението в Турция, колко много информации се чуха именно за тези емисари на доброто, за тези видения, които бяха получили различни деца на мъже или жени в бяло, които са идвали да им помагат, докато ги открият под останките. Има такива начини за сътрудничество, като най-лесно осъществимия е чрез учене и работа, изучаване на материали, които спомагат да разберем висшата Божия справедливост, да си изясним за нас самите много неща и които да ни превърнат в добър източник на утеха и окуражение за нашите събратия в тяло и без тяло. Сънищата, от друга страна, са сфера, в която може да се прилага наученото като втори план след приложение в ежедневието към всички хора, които живота може да ни постави на пътя. Един човек, който има сърцето, има желанието и състраданието и иска да е полезен, може да се превърне в добър инструмент на духовния свят за утеха на души по време на съня. Ние биваме отвеждани от духовния си водач при различни случаи, където ни се показва даден казус и ни се дава възможност да поговорим с някой страдащ човек. Отварям скоба, който в момента може да спи някъде по планетата Земя в леглото си. Или да поговорим на страдаща, дезинкарнирана душа, особено на скоро починали, които от липсата на подготовка и ни най-малка идея какво да очакват,
въпреки че може да имат добри заслуги и да са правили добри дела в живота си, остават в смутното състояние около планетата, обичайно в стария си дом, и не чуват никой от апелите на духовните си водачи и помощници. Тогава ние ставаме потребни и поради близостта на вибрациите, защото ние сме все още в физическо тяло и сме доста по-ниска вибрация в сравнение с духовните си водачи, но сме в същото време съвсем сродни с наскоро дезинкарниралия се дух. Той слуша нас, приема утеха от нашия глас и се доверява да продължи нагоре и да приеме помощ от водачите след разговор в това сънно състояние, докато ние си спим в собственото легло и вършим тази духовна задача. Колкото повече четем и изучаваме богатството от материали, примери, случаи, предадени, описани чрез медиумите на спиритизма, колкото повече обогатяваме съзнанието си и то се разширява, толкова по-добър речник и инструментариум добиваме ние в ума си и сътрудничеството с духовните водачи става пълноценно. Това е благословена възможност за изкупление и изчистване на множество кармични дългове, на стари грешки от минали животи, но не посредством страдание, а посредством любовта. Какво е нужно? Да имаме това сърце развито, тази човечност и милост към страдащите. Но кое често ни спъва? Мързела. Не бива да оставяме даровете на сърцето, които Бог ни е дал, неактивни, неупотребени правилно в този живот. Знаете ли каква е болката на една душа, когато си тръгне от този свят и горе и се покаже всичкото добро и последиците от това добро, което е можело да се случи за нея и за близките й хора, ако беше решила да вземе на сериозно пътя и задълженията си по своя план на живота, вместо да се ограничава в кутийката на светския живот, деца, професия. Пропуснати ползи го наричат това. И за финал ще припомня, че в тези тежки енергийни процеси разплатата и тестването са основни. От нас зависи дали ще си платим с любов или с болка и страдание. Дали ще смирим глава и ще помолим Бог искрено за помощ, готови да работим практически в доброто, или ще бъдем твърдоглави и упорити, заплащайки в по-суров вид всички стари и настоящи злодеяния и немилосърдни постъпки. И накрая припомням, че всички необходими линкове към информациите, които намирам за полезна, съм дала в тази статия по-нагоре и в YouTube описанието на видеото.